Добре, ами на добър час на проекта. На 10 януари след обед кметът на Несебър Николай Димитров официално даде старт на строително-ремонтните дейности по проекта Вяра в Несебър. По думите на градоначалника, проектът ще спомогне развитието на културно-историческия и религиозния туризъм. Дейностите ще включват реставрация, консервация и социализация на църквите Свети Йоан Кръстител и Света Параскева. Идеята е храмовете да станат културно-историческа атракция и духовно-образователно средище. По този начин ще се привлекат туристи не само през активния летен сезон, но и през останалата част на годината, смята кмета Николай Димитров. Намерението на община Несебър е църковното пространство на църквата Свети Йоан Кръстител да се използва за камерна концертна зала, заради отличната й акустика. Наред с музикалните изпълнения, сградата ще е подходяща и за поетични, театрални и други артистични прояви. В проекта е заложено използването на сградата като виртуална музейна експозиция с познавателна функция. Църквата Света Параскева и околното й пространство ще бъде използвана като център за култура. Проектът предвижда организиране на разнообразна програма, представяне на книги, литературни четения, срещи, творчески ателиета и други, свързани с наследството, града и историята. Крайният резултат от дейността ще е експонирането и използването на емблематичните стари несебърски църкви целогодишно. Следващият етап от проекта ще включи реставрацията и социализацията на храма Свети Архангели Михаил и Гавраил и частичното изграждане на културно-туристическия маршрут Духовен път от църквата Свети Йоан Кръстител до църквите Света Параскева и Свети Архангели Михаил и Гавраил, свързващ всички църкви в Стария град и поставящ началото на единна система за обозначаване и разпознаване на обекти от културно-историческото наследство. Проектът Вяра в Несебър се реализира по оперативна програма Регионално развитие 2007-2013 година.